Аз обичам, харесвам да делегирам задължения. Гледам на работата на кмета като на капитан на един отбор, който не може сам да бъде и вратар, и защитник, и нападател, и полузащитник. Трябва да използва целият екип. Всички районните кметства са изключително важен детайл от работата от организацията на работата в града. Съжалявам, че в изборния кодекс беше забранен избора на районни кметове, защото това върна изборността и демокрацията години назад. Като кмет на София аз ще се допитам до гражданите на всеки един район, кого те биха искали да видят за своя районен кмет, независимо от неговата политическа принадлежност, още веднъж повтарям. И след това ще предлагам тези хора на Столичния общински съвет, който е оторизирания орган за избор на районни кметове, за да може съответните районни кметове да имат усещането, че от тях нещо зависи. Те не са просто едни пионки на кмета, поставени там, изпълняващи неговите задачи, обслужващи неговите интереси. Напротив, някои от тях вероятно ще бъдат от различни политически партии. От моята, някои могат да бъдат и мои откровени опоненти, конкуренти. Това няма никакво значение. Ако от това работа се върши по-добре и живота в града става по-добър, аз съм готов да поема този риск без никакъв компромис. Има общо софийски проблеми, за които се грижи ние като централна администрация, но районните кметове са тези, които са най-близко до хората, които всяка сутрин, обед и вечер живеят и дишат техния въздух и които знаят техните проблеми най-добре. Затова на тях трябва да им се делегира максимално. На тях трябва да им се дава възможността да бъдат оперативни с бюджета си, възможността да бъдат отговорни за администрацията, която управляват, допълнителни ресурси от страна на Столична община и като кадри, т.е. административни бройки, и като финансов ресурс.